Няма кой да се опина. Да, ще може, обаче давали на руския първо, колеги. Супер си. Какво? Всичко си е нормално. Това е нормално, бачите. Всички са дошли от три марчини през трето. Ce mi-e să-i lume, du-te
ходимо і носимо. Ще ми знай любе додемо, додемо і носитимо. Сама ця пічка далека, сама ця пічка та стала. Небо зачерпає, коли я ходив з сока в руках. Зора
Pak za zimanje kak dojde, kak dojde, kak nosa.
Чука ми рука на курти, стани ме дайше отвори. Чука ми рука на курти, стани ме дайше отвори. Я все, мамуля, дава.